България подслони под своята стреха и благодатното Беломорие. Отново е наш и приказният град на беломорския бряг Кавала. Риболов по крайбрежието. С него се припитава част от населението на града и околността. Наловената риба се сортира и изпраща към вътрешността. Бяло море дава и прочутите омари, грамадни морски раби. Кавала е вратата на България към южните топли морета.